Здравейте и честита нова година с 5 месеца и 5 дни закъснение. Въпреки, че не съм снимала от 6 месеца. Мога да ви покажа неща, които не ви интересуват и едва ли ще са ви интересни. Но все пак ще ги покажа, защото нямам една идея какво правя и какво снимам. И така, това е снимка на фикситата, които последно отворихме. Де-факто преди Великден. Снимка на другите нямам, но ги имам всички, както и брат ми. И така да преминем към снимка 2. Когато бяхме в парка, срещнахме едно много сладко кученце и с приятели, разбира се, и го милвахме. И искахме да си го вземем, но живеем в апартаменти. Единственото, което ще имаме е котка, а на мен ми харесва. Ходихме в динопарка, или може би той дойде при нас. И да, де-факто той дойде при нас в Добрич. Ние отидохме в динопарка. Така че отидохме в динопарка. Това са направените от мен мартеници и от брат ми мартеници за баба Марта за 1 март. Това е колекцията ми от фигурки на Хари Потър. Това тук съм аз, хилеща се като изгърмян заек. Ще си направих проекта по природа за Слънчевата система. И това са всички снимки, които ще ви покажа, защото нямам други. Айде, чао от мен!